Здравейте отново, приятели на хандбала и уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се пряко от залата на Първа езикова гимназия във Варна, откъдето ще предложим и второто полувреме на втория финален плейоф за бронзовите медали в мъжкото ни хандбално първенство между отборите на Спартак Варна в бял спортен екип и Чардафон Габрало в червено, черно и зелено. След първите 30 минути 12 на 10 за Спартак. Припомням, че в първия плейоф Чардафон като домакин спечели, така че ако Спартак се наложи днес, изравнява резултата в серията и всичко ще се реши. В трети матч, който отново ще бъде в зала Орловец следващата неделя. Припомняме за тези от вас, които са пропуснали новината, че новия стар шампион на страната при мъжете отново е Локомотив Варна, който преди около час победи в Добрич за втори път Добруджа с 30 на 26 и се окичи с златните медали. Пореден дубъл за момчета Никола Карастоянов. Една актуална информация, току-що ми подава тук от агитката на Габрово, че в първия матч за титлата при жените Бъки Габрово води с 14 на 12 срещу изненадата Шумен, който се класира за финала. Сега грешка в разиграването на гостите и няма как да пропусне Димитър Георгиев от такава позиция. 13-ти гол за Спартак. Ето такива непреизвикани грешки в редиците на Чардафон правят малката разлика за сега между двата отбора. Сега технично изпълнение на влезле като резерва Мирослав Денчев. Топката премина покрай вратата за късмет на младия вратар на домакините. Николай Петров, освен него, с номер 10 Георги Стоянов за Спартак, 22 Дилян Илиев, с номер 11 Димитър Стоянов, 4 Живко Димов и 14 Владимир Няголов, както и номер 2 Димитър Георгиев, който се разписа преди малко за Чардафон. На вратата започна опитния Николай Цветков с номер 33. Пред него капитана и играещия треньор на Чардафон Христо Йорданов с номер 8. Сега да проследим тази атака, отново успешна на Дилян Илиев. Добър матч за него днес, трети гол. Отново разликата е 4 попадения в полза на варненци, 14 на 10. Останалите за Чардафон с 6 разбраки Мирослав Денчев. Номер 11 голмайстора Димитър Петков, 16 Пенчо Пенчев, номер 14 Петко Петков. И под дясното крило с номер 9 Цветелин Христов. Не изменят на стила си габровци, продължават с постепенните нападения. Виждаме сега обаче много добро самостоятелно нападение, отличен пробив и аплодисменти за неустаряващия капитан и играещ треньор на Чардафон. Сега отново той се стопката след грешка и отново бележи само за 10 секунди две бързи попадения на капитана на Чардафон. Христо Йорданов отново връщат интригата 14 на 12. Вратарска смяна. Ерсин Хюсин ще се завърне. Явно за да предпази психиката, Веселин Станков извади инкасирали за броени секунди. Сега сарийски сигнал и сарийска топка в полза на Чардафон. Това е решението от сарийската маса. Прожава да се с човек по-малко хамбалисти на Спартак след поредното 2-минутно устраняване. Ще се възползват ли габровци? Идеален момент за тях. Отлично начало на матча за Спартак. Сега отлично начало за Чардафон във второто полувреме. Отново Христо Йорданов към Димитър Петков. Уплете се сам в финтовете си. Георги Стоянов към Димитър Георгиев, сам срещу вратаря Цветков. И много технично пуска топката между краката му. Трето попадение отбелязваме на Димитър Георгиев. 15 на 12 и човек по-малко. Спартак успя да удари.
Чувате тук близко до мен възгласа зелени машини, феновете на Чардафон, които подкрепят хамбалисти в зелено и черно. Отново Христо Йорданов, който сега бе фаулиран от Георги Стоянов на 6-я метър. Да видим какво решават съдиите. 9 метра ухвърляне. Тук бе задържан от Георги Стоянов, но решението е отново 9 метра ухвърляне. Лично аз очаквах друго отсъждане. Много агресивна защита тук от страна на Спартак, въпреки че с човек по-малко. Не само върнаха един гол, но успяват и да се предпазят за сега. Отново Георги Стоянов. Доста здраво влизане в тялото на Христо Йорданов. Пета минута от началото на това второ полувреме. Добър пас сега на Христо Йорданов към Мирослав Денчев, който открива голът си сметка в този двобой и прави резултата 15 на 13. Виждате какво означава опита. С периферното си зрение Йорданов видя непокрития свой съотборник и го изведе между двама противникови играчи. Спартак вече е в пълен състав. Сега Цветков добре отразява удара на Делян Илиев и възможност в последния момент видя Димитър Петков, че е излязъл напред Ерсин Хюсейн и от наказателното поле на своя тим стреля, но успя с много бързи крачки Хюсейн да предотврати. Дошъл е доста куриозен гол. Още повече не бе прехвърлящо подаването по земя. Рядко срещано. Великолепна комбинация сега между Димитър Георгиев и Дилян Илиев. Последния бележи четвърти гол и прави резултата 16 на 13. Мисля, че показва всичко двата отбора, максимума на това, което са способни. Знаем какво е нивото на българския хандбал, но поне от към себераздаване и двата отбора според мен хвърлят не 100-110% от своите възможности. Повтарям, че и резервната скамейка на Чардафон е много рехава, само 3 резерви. Един от които 15-16 годишен вратар. Сега с помощта на градата Димитър Петков отново бележи 7-ми негов гол. Определено той е топ реализатор в днешния двобой. 16 на 14. Не позволява на Спартак да се откъсне в резултата. Малко спокойствие сега на терена след тези бурни първи минути на втората част. Съдиите в този двобой Светослав Йовчев и Звезданин Йончев от Велико Търново. А делегат на Българска федерация хандбал и не само Народната централа, на Европейската и Световната федерация е доцент Росица Димкова, която, както ви казах, вече има готовност при евентуален успех на Чардафон да им връчи бронзовите медали още тук, веднага след последния съдийски сигнал. Сега отлична намеса на вратаря на Чардафон Цветков, който със шпагат успя да спаси сигурно попадение в своята врата. Димитър Петков през човек отлично се измъкна тук. Петко Петков, четвърти негов гол, 16 на 15. Отново само един гол разликата. Интересно днес, че Спартак показва и стабилна игра в защита. Не пред цялото време, на моменти, разбира се. Видяхме преди малко с човек само с 5 души на терена успяха не само да запазят вратата си суха, но и да върнат едно попадение с околите. Георги Стоянов сега много хубаво се набра, извиси се, но ударът му премина в страни от вратата. Грешка сега на младия Цветени Христов. Възможност за контратака успява в последния момент. Отлично да стигне топката Димитър Георгиев. Буквално се разтегна в стил алей-уп, но пък ударът му по диагонала бе отразен с вещина от Николай Цветков, който днес също прави добър матч.
Запази вратата си суха и резултата не променен. 16 на 15 за Спартак. Навлизаме вече в 10-та минута на това второ полувреме. Сега отлична намеса на Ерсин Хюсин. Много тежък удар има Димитър Петков. Обърна в обратния ъгъл. Но добра реакция на стража на варненци. Добра комбинация тук по дясното крило, завършена от Димитър Георгиев, който също прави силен матч. Четвърти негов гол, 17 на 15. Да, днес ми прави впечатление. По-разнообразната игра в нападение на Спартак. Редуват добри атаки през центъра, чрез пивота си. След това добра смяна на посоката чрез лявото и дясното крило. Христо Йорданов сега бе издържан. Добра намеса и на вратаря Ерсин Хюсейн. Девет метра ухвърляне в полза на Чардафон. Христо Йорданов отново. Нарушение. Продължава атаката на гостите. Поредно задържане на Георги Стоянов. Дигнат е вече пасив от двамата съдии. Трябва бързо да реагират гостите. Не успяха. Тук последния момент. И пропиляха добра възможност. Сега атака на Спартак. Много лесно бе останал жив Кодимов сам. Бележи трети гол и прави резултата 18 на 15 за варненци. Не се ориентираха добре и не се групираха този път габровци в защита. Много лесно жив Кодимов се озова на стрелкова позиция. Сега виждам, че има вътрешна рокада в състава на Чардафон. Под дясното крило е Даниел Грозданов, а в дясно отиде Мирослав Денчев. Христо Йорданов задържан там, двама срещу него. Буквално туширан Димитър Стоянов срещу Христо Йорданов. Прехвърчака искри между двамата. Бързо бяха разтървани. Здрави битки и единоборства в залата на Първа езикова гимназия. Отново нарушение този път на Здравко Славов и ще има 2 минути наказание. Изпусна нервите си тук Славов. Тя започва и напрежението вече да се покачва. Отново човек по-малко. Да видим как ще противодействат сега гостите от Чардафон. Възможност да стопят пасива от 3 гола на съперника. Отказа се сега. Бе оставен сам тук. Петко Петков. Към Пенчев. Който буквално бе каран в сандвич там от двама хамбалисти на Спартак. И сега прекъсване. Да се успокоят малко страстите. От страна на Чардафон. Така, след близо 13 минути игра от това второ полувреме. 18 на 15 за Спартак. Иначе 6 на 5 са попаданията през втората час. Добре започнаха Чардафон, след това Спартак постепенно успя да отвърне на удара, но последната минута 2 нервите взеха връх и след два много, така бих казал, твърди сблъсъка в рамките на почти позволеното се стигна и до това 2 минутно отстраняване на Здравко Славов и сега още около минута и 10-20 секунди Чардафон ще има числено преимущество на терена. Но пък видяхме през първата част и в началото на втората, че Спартак добре се брани с човек по-малко.
Виждаме сега по-голямо настроение в лагеря на варненци. Няма как да не окаже влияние късата резервна скамейка за Чардафон. Добре комбинираха. Тук Мирослав Денчев бе оставен на върха на атаката. Към Петко Петков, Кристи Ордонов. Виждам, че тук оставен ни покрит. Сега обаче ще успее ли? Ударът бе предотвратен от Ерсин Хюси, но е извършило нарушение срещу Денчев от Йордан Попов, който, доколкото виждам, отново ще напусне за 2 минути, така че Спартак остава с 4-ма на терена, което е рядко срещано и доста интересна ситуация. Сега възможност да върнат едно попадение и да продължат да бъдат вече с 2 души повече Чардафон. Димитър Петков. Без проблеми за него. 8-ми гол. 18 на 16. И сега да видим 4-ма в бяло срещу 6-ма в зелено и черно. Много интересен момент. От началото на първенството, може би за втори път се случва това нещо. Поне от двобоите, които се наблюдаваме и които ви предаваме пряко в ефира на B1B Action TV. Много тежки минути за Спартак, да видят как ще сега. Въпреки това, показаха завидно самочувствие, Живко Димов стреля, добре се намеси и вратаря Цветков. Може би това е критичният момент в двобоя, ако успеят да удържат предината си варненци. Разбира се, надяват се поне петия техен съотборник да се завърне. Живко Димов сега добре блокиран там от трима играча на Чардафон. И прекрасно изпълнение на Георги Стоянов в този много важен момент. Бележи четвърти гол през тялото на играч. Не може да реагира Цветков. 19 на 16. Би казал, че може би това бе и разковничето на успеха. Все още са 4-ма обаче. Отказа се там младия Христов да стреля. Той ще стреля най-вероятно. Технично обаче сега прехвърли. Първи негов гол. 19 на 17. Спартак вече с 5-ма. Продължава обаче численото преимущество за Чардафон. Още около минута. Да видим дали ще стопят разликата до един гол. Но този гол на Георги Стоянов преди малко показа. Ето сега груба грешка пък на Делян Илиев. При дрибъла се засуети и топката му бе отнета. Продължава да играе за време домакините. Много важен момент средата на това второ полувреме. Сега поредният здрав сблъсък между Христо Йорданов и Георги Стоянов. 9 метра ухвърляне за гостите. Продължават обходните действия на Чардафон. Петко Петков, добре блокиран тук. Поразкъсана е фанелката на хамбали с номер 14. Да видим дали ще издържи до края. Сега тук може би трябва да бъде почистена малко настилката. Не се случи някой неприятна контузия. Наблизаме вече в 16-та минута на този втори полуфинален плейоф. Спартак срещу Чардафон, 19 на 17. Спартак вече в пълен състав. Сега шут, греда и отлична добавка на Мирослав Денчев. Много важен гол за Чардафон. Тук не бяха достатъчно внимателни играчите на Спартак в защита и след като и гредата им помогна и рикошета на Хюсейн. При добавката Денчев се промъкна между двама играчи в бяло и прати топката за 18-ти път във вратата на Спартак. 14 минути до края. Само един гол предина за домакините. Вече 2 след тази добра солова атака на Живко Димов. Четвърто негово попадение. 20 на 18. Нова смяна. Йордан Попов се завръща. Наистина дават всичко от себе си двата отбора.
за пореден път показва, че са с абсолютно изравнени възможности и най-малките грешно отиграни ситуации и съответно добре в другия лагер накланят везните в една или друга полза. Сега възможност за бърза контратака за Спартак. Пропусна Димитър Георгиев, преди това пропусна и Петко Петков. Бързат и двата отбора и затова се стига до такива пропуски. Георги Стоянов се надъхва своите съотборници. Които би трябвало вече в пълен състав да са доста по-спокойни. Димитър Петков в последния момент бе натиснат и ударът му тире далеч над вратата. Спокоен за сега е Веселин Станков. Има възможност да прави и смени. Макар че половината от резервите са доста млади. Сега Христо Йорданов стреля, бе фаулиран от Йордан Попов и ще видим поредното 7 метра ухвърляне. Ерсин Христин ще отстъпи мястото си на опитния Енчо Енчев. Осем попадения за Димитър Петков. Срещу него Енчев. Да видим сега. Невероятно технично изпълнение на Димитър Петков. Деветия негов гол. Отново разликата е само 1-20 на 19, но в полза на Спартак. Запази самообладание. Много технично прати топката. И ефектно, разбира се, над главата на вратаря Енчев, който наистина и той бе изненадан от това изпълнение. Определено показва, че е един от най-добрите хамбалисти у нас Димитър Петков. Сега много добра атака по дясното крило. И Димитър Георгиев бележи петия си гол. Отново разликата. Две попадения. 21 на 19 за Спартак. Малко повече от 10 минути до края на този плейоф. За бронзовите медали. Гол за гол. Непрекъсната гонитба в резултата, но все пак Спартак с два гола напред и при такъв развой на нещата явно ще се наложи трети матч за третото място следващата неделя в Габрово, но все пак има още доста време. Със сигурност от Чердафони са се предали. Сега удар на Христо Йорданов. Успя обаче между двама да се пребори там Даниил Ангелов. Нарушение. Добра намеса и на Ерсин Хисин. Йордан Попов. Възможност да стреля. И го прави. Пронизва първи гол за Йордан Попов. Виждате кога в тази 50-та минута отново младия Мартин Тинчев на вратата за Чардафон. Ще стигнате 10 минути на Чардафон да стопи този пасив от 3 гола. 22 на 19. Виждаме, че Димитър Петков и още 2-3 и Христо Йорданов играят без смяна, което така доста тежко съременния хамбал, въпреки бавните обороти тук. Сега обаче греда на Денчев. Ниският му ръст попречи тук. И Георги Стоянов, като по-високо, успя да открадне топката. Тайм-аут за Спартак. 10 минути преди края на двубоя. Две попадения, които би трябвало да успокоят домакините. Точно за това, за това прекъсване. Христо Йорданов обаче виждам, че е доста така, на висок тон. Се кара сега на своите съотборници и по-скоро им дава съвети, разбира се. Имаха прекрасна възможност преди няколко минути с двама души повече на терена. Върнаха едно попадение габровци, но пък изненадващо бяха наказани от Георги Стоянов, който, пак казвам, обеляза може би най-важния гол в този двобой. При численото малцинство с 4 срещу 6 успяха да върнат много важно попадение за варненци. Да запазят крехкия си аванс, който в момента вече е 3 гола. Да видим сега кой е съхранил повече сили за финалните 10 минути на този сблъсък. Топката ще бъде във владение на Спартак. Георги Стоянов. Проучи набързо ситуацията. Сега много лесно бе изпуснат там Дилян Илиев.
Добра намеса на вратаря Цветков и възможност за Чардафон. Противо на очакването, опитаха се да направят бърза контратака. Сега също могат да сторят и хамбалисти в бяло, обаче изчака тук Живко Димов. Явно получиха указания да не бързат. Времето тече в тяхна полза. Две минути наказание сега за Петко Петков, който фаулира Георги Стоянов. Изпроси си този фал хамбалица с номер 10. И сега Спартак със сигурност няма на къде да бърза и ще се опита при това числено преимущество да увеличи и аванса си. Мал шанс тук, много добро изпълнение на Димитър Георгиев между краката на вратаря Цветков. Но топката топна и мина над вратата. И това го има в играта. И гаровци не бързат сега. Няма и за къде, човек по-малко. Да видим, ще играят ли за голова атака или само ще печелят време. Естествено, играещият треньор и капитан на отбора Христо Йорданов на върха. Всички погледи са сперени към ето този хамбалист номер 11, който най-вероятно ще завърши атаката сега. Преследвам винаги с персонално покритие, поне от един и втори хамбалист. Христо Йорданов сега успя да премине между двама и невероятен е Христо Йорданов. На тази възраст прави чудеса. Четвърти негов гол, 22 на 20. Същ човек по-малко, виждате, че и двата отбора играят, бих казал, по-добре, колкото и странно да звучи. И така Спартак, вместо да увеличи предината си на 4 гола, допусна намаляване на 2. Сега разсеяна играе там на Дилян Илиев за малко. Топката не бе отнета. Георги Стоянов. Набра си в типичния си стил. Много добра блокада обаче от въздуха и възможност за Чардафон. Контратака. Сам и Миро Денчев не пропуска третия негов гол. Интригата отново се връща. 22 на 21. Адмирации за Чардафон. Два гола с човек по-малко. Казахме, че не са се предали. Всеки момент ще се върне Петко Петков на терена и ще има числено равенство. Ето, той го прави в този момент. И буквално ще струши гредата. Георги Стоянов и отново възможност за Чардафон. Бърза контра. Денчев. Отново много добро изпълнение. Четвърти гол и много силни минути на габровци. Изравниха резултата. Три поредни попадения. Равенство. Доста време насам не е имало. Малко повече от 7 минути до края на двобоя. Нищо не е решено. 22 на 22. Нарушение сега срещу Георги Стоянов. Виждате колко бързо се променят ситуациите. Живко Димов отново добра намеса на вратаря на Чардафон Цветков. В много важен момент. Почти незабележими са двамата съдии. Светослав Йончев и Звезделин Йончев от Велико Търново. Сега чуваме и подкрепа за домакините от Спартак, макар и не толкова силно, колкото се очакваше. Добри думи заслужава Денчев за играта си през второто полувреме. Добре се включи. Две малоеносни контри завършени от него. Петко Петков стреля право в тялото на вратаря Ерсин Хисин. Пропуснаха добра възможност тук хамбалистите на Чардафон. Живко Димов. Много през центъра. Трудно може там през високите Димитър и Петко Петкови да се пробие. Смяна. Такъв въздух може би преди финалния щум се дава на двама от най-силните играчи Йордан Попов и Георги Стоянов, които се едосват сега на скамейката. Здравко Славов се появи в игра, след като изтърпя наказанието си. Дилян Илиев на върха на атаката. Грешка сега за малко. Психологическото предимство е полза на гостите в момента.
Нарушение сега срещу Димитър Стоянов. Много важна атака за домакините. Вече виждаме и пасив вдигнат от съдиите. Трябва да стрелят. Дали ще имат възможност да го направят? И в този момент прозвуча сирийския сигнал, точно преди да стреля. Хамбалиста на Спартак изразиха негодование от щаба на домакините, но наистина много време загубиха, докато организират атаката. Сега пък виждам, че прекъсване взима от щаба на Чардафон. Последни указания преди решителните 4 минути и половина до края на двобоя. Преравенство 22 на 22. Наистина, много спорен сблъсък за бронза в мъжкото първенство. Тишина в лагера на Спартак. Внимателно слушат указанията на треньора Веселин Станков и на президента Росен Добрев. Същото и в лагера на Чардафон. И тук вече който от двата отбора покаже характер и по-голямо майсторство, ще наклони везните в своя полза. Виждам, че е доста изнервен Йордан Попов. С най-доброто, което разполагат и двамата треньори на терена. Много важна тази глътка въздух, особено за играещия треньор и капитан на Чардафон Христо Йорданов. С 4 попадения до метър. Безспорният топ реализатор с 9 гола е Димитър Петков. Със сигурност ще бъде избран за играч на матча. Тук обаче, както е при футбол, няма бутилка шампанско, а потупване по рамото. Атака на Чардафон сега. Димитър Петков. Добре размениха там своите позиции. Христо Йорданов не видя своя съотборник, който е сам тук по лявото крило. Учили забравен от Димитър Георгиев. Проточи се тази атака на Чардафон. Все пак остава в тяхно обадение топката. И отлично попадение отново на Мирослав Денчев. Петия негов гол. Много добро включване на хамбалица с номер 6 за Чардафон. За първи път от началото на двобоя габровци повеждат в резултата. Много 2 минути наказание за Петко Петков. Второ, само при няколко минути той се появи на терена. И сега прекрасна възможност за Спартак. С 2 минути ще бъде с човек повече на терена. Не само да изравни, но да обърне резултата в своя полза. Да видим ще успеят ли да го направят варненци. Три минути и половина до края на този двобой. Атака за Спартак при резултат 22 на 23. Четири поредни гола. Ето равенство. Живко Димов. Петя негов гол. 23 на 23. 3 минути до края. Драмата е пълна тук в Първа езикова гимназия. Казахме ви, че шоуто е гарантирано и чуват и агитките и на двата отбора. Наистина, мъжка игра, мъжки матч. Който и от двата отбора да победи. Сега възможност при тази добавка. Добра намеса на Ерчин Хусин, но топката отново е в хамбалист на Чардафон. Отново намеса на вратаря на Спартак. Възможност за контра в хамбалисти в бяло. Ще успее ли тук по лявото крило? Този път добра намеса след удара на Димитър Георгиев. Виждате какви емоции тук. Спасявания, отлични положения. Еми, какво повече може да иска любителя на хамбала. Въпреки грешките, можем само да поздравим играчите на двата отбора за
спортната слава и себераздаването и за спортния хъс, който показват пред цялото време в битка за всяка педя от терена. Неуморим е Христо Йорданов. Сега обаче Димитър Петков бележи 10-ти си гол с неспасаем удар в горния ляв ъгъл на вратата на Ирсун Хисе и нов аванс за Чердафон. Минута и половина. Тук дали ще има ново отстраняване? Не, няма все още. Чердафон е човек по-малко. Грешка на Живко Димов. Успя да се поправи. Нервите вече взимат връх тук. Ще успее ли Спартак да изравни? Прави гол след това. Бомбастично изпълнение на Йордан Попов. Залата е на крака. 24-24. Малко повече от минута до края. Пълен състав са и двата отбора. Да видим кой ще сложи финалния акорд на този сблъсък. Хамбална драма във Варна. Възможност за Чердафон. Навлизаме в последната минута. Димитър Петков. Блокиран. Няма съдийски сигнал. Атака за Спартак. Георги Стоянов. Последни секунди. Димитър Георгиев сам тръгва. Ще успее ли? Не, отлична намеса на вратаря на Чердафон. Възможност сега за гостите. Отново Димитър Петков. Между двама. Петко Петков. Шут. И бележи. Много важен гол за Чердафон. 30 секунди на разположение на Спартак да стигна до равенство. И последното прекъсване в този двобой. 26 секунди преди края. 25-24 за Чердафон. Наистина, инфарктни минути тук. По-скоро секунди до края. Повтарям още веднъж, ако успеят да задържат преднината си, то Чердафон Гарлаво ще спечели бронзовите медали с 2-0 победи в серията. В противен случай, ако Спартак стигне поне до равенство, ще има продължение. Едва ли някой си е представил, че такива драматични моменти ще има в края на този двобой, но пък, както вече ви казах, всички сблъсъци между тези два отбора винаги преминават при такава непрекъсната гонитба в резултата и гол за гол. Да видим каква тактика сега се измислили в щаба на варненци. 26 секунди в тяхно разположение. Топката е тяхна. Със сигурност пък Чердафон ще направи всичко възможно, за да задържат крехката си преднина. В момента 15-12 е резултата само за попадението, обелязани през второто полувреме. Сега виждам, че има намеса и на делегата на двобоя. Държи се за главата Веселин Станков. Виждам, че Спартак Варна са без вратар. Тримата вратари са на резервната скамейка. Рискуват всичко белите от Варна. Да видим. Георги Стоянов фаулиран. Още един шанс за атака за Спартак. И отново Георги Стоянов. 10 секунди до края. Нямат много време за атака. Ще атакуват по крилото. Да видим, не, отлична намеса на Цветков. Още 2 секунди. Георги Стоянов тръгва. И отново Цветков. Невероятен. И Чердафон Габрово печели този двобой. 25-24. С това и бронзовите медали. Тук в залата на Първа езикова гимназия. Разбира се, недоволни са в лагера на Спартак. Истинска драма. Но адмирации за отбора, който имаше и повече шанс и късмет, но пък се бори повече за победата. Виждате сега радостта в зелено и черно. Зелените машини, както пееха тук в агитката на Габрово. Още веднъж бронзовите медалисти на вратата: Николай Цветков, Мирослав Денчев, Денислав Трендафилов, Христо Йорданов, капитан и треньор.
Цветени Христов, Димитър Петков, Петко Петков, Пенчо Пенчев, Даниел Грозданов и Мартин Тинчев. Аплодисменти за хамбалисти на Спартак Варна, които сега ще бъдат поздравени от своите опоненти. Те остават на четвърто място в крайното класиране. Четвърти бяха и в турнира за Купата на България, така че числото 4 тази година е на мода в Спартак. Почетен плакет от Русица Димкова получава вратарят на варненци Ерсин Хюсеин. За най-добър вратар. А сега един по един. Габорци трябва да получат и бронзовите си медали. Първо обаче вдигат купата за трето място. Николай Цветков. Ето и радостта в лагера на Чърда фон Габрово. Трети в крайното класиране. И разбира се и бронзови медали, които сега те получават от делегата на Българска федерация хандбал и на Европейската и световна централи Русица Димкова, асистиран също от президента на домакините Росен Добрев. Аз след малко тук очаквам щастливия наставник на габровци Христо Йорданов и разбира се, ако Веселин Станков има сили да говори, като загубил в този двобой. На фона на награждаването на Чърда фон, господин Станков, не се получи тази година. Четвърти за купата, четвърти за първенството. Все пак една оценка на сезон. Да, приключи един много тежък сезон. Искам да честя първо бронзовите медали на отбора на Чърда фон. Явно тази година те ги искаха повече. Миналата година ние бяхме на тяхното място. Така е в спорта. Мъжки матч, здраво. Да. Нивото ми с Чърда фон е равностойно. Ние правим винаги зрелищни матчове. Равностойни матчове. Изпълнителите от едната и от другата страна си приличат, ако мога така да кажа. Днеска те успяха да победят с един гол и да вземат бронза. Така, предстои почивка и нови амбиции за новия сезон. Ами, нека първо да починем. Все пак изиграхме доста мачове и Купа България, и държавно първенство, и младежите ни до 19 години и те участваха на държавен финал. За жалост тази година явно... Четвъртото число е номер на... Да сме с номер 4. Можеше да е много по-добре, можеше да е по-зле. Пожелавам ви успех следващия сезон. Благодаря на Веселин Станков. Така, щастливия наставник на бронзовия медалист Христо Йорданов обеща, спази обещанието. Честито миналата година загубихте, сега обаче трети и то във Варна. Ами така, ние свикнахме да побеждаваме във Варна в плейофната фаза, иначе по време на първенството загубихме и за купата загубихме много важен матч, който ни изхвърли извън четворката, така че имаше за какво да си връщаме. Радвам се, че успяхме и смятам, че тази победа е основно на волята, защото бяхме с много ограничен състав. Мъжки, много здрав сблъсък. Ами с Спартак Варна няма как да е различно, защото ние има какво да се доказваме, защото сме новосформиран отбор, смисъл не сме с големи традиции. В смисъл габровския хандбал има големи традиции, мъжкия и женския, но имаше една голяма пауза от 10 години, в която нямаше мъжки отбор. Радвам се, че за краткото време, от което сме създадени, успяваме за трета поредна година. Ние сме трета поредна година в А-група, трета поредна година сме в плейофната фаза. Мисля, че това е много добро постижение на нашия отбор. И може би ще надрасвате и до година, трябва да качите летвата. Ами ние всяка година се стараем да надрастваме, но явно следващата крачка е много трудна. Изисква и нещо друго явно. Аз го изразявах неведнъж и в други предавания, така че ще се стараеме естествено да не се получат нещата. Аз ви благодаря. Приятно празнуване. Сега надявам се и от Габрово вече да предаваме матча на Чърда фон, ако ни поканите, разбира се. С най-голямо удоволствие. Както и други телевизии искат да излъчват, така и вие сте добре дошли. Благодаря на Христо Йорданов с тази лека закачка. От мен Красимир Николов и от целия екип. Приятни минути с програмата на B1B Action TV.